Здравейте всички! Добре дошли на нашия празник, на първия учебен ден на Първо българско училище АБВ в Амстердам. Идеята за българско училище е вдъхновена от много хора и събития. Самата аз съм имала прекрасни учители, които обичам и уважавам и до днес. Срещите с тях ме зареждат и ме обогатяват с положителни емоции и знания. Когато решихме да живеем в Холандия, не сме предполагали колко трудно ще ни бъде да опазим езика, културите и традициите на нашите деди. Увлечени в ежедневието, в работата, в ученето, отглеждането и възпитаването на децата си, не си дадохме сметка колко малко време имаме и можем да им отделим, за да ги научим да четат и пишат на български език, да им разкажем повече за историята, за великите личности, за прекрасната природа и за българските открития, прославили родината ни по света. Когато споделих тази идея с Хами, реакцията между нас беше почти химическа. От тогава до сега правим всичко заедно за българското училище. Радваме се, че заедно с нея и с нашите учители, които ще преподават при нас, сме един екип. Децата са центъра на нашата вселена и ние искаме да дадем най-доброто от себе си, за да им предадем знания и емоции, които да ги приближат към българското. Аз искам да благодаря на всички вас, че днес сте тук с нас. Това означава, че подкрепяте нашето начинание и ние ще продължим напред. Създадохме училището, защото смятаме, че нашите деца се нуждаят от такова място, на което ние пък да можем да им предадем нашите познания за корените и традициите на България. На добър час на всички, на учители, на ученици, на вас, родители. Благодарим.